Знаете, че се води дебат дали да приемаме бежанци от Сирия. На вас би ли ви се искало да избягате от България? Много пъти ми е идвало да избягам от България. По какъв повод? По всички поводи. Безпаричие, няма работа, няма нищо. Какво да правя в България? Искам да се махна, аз съм заради децата не се махам. Не ми се е искало, защото от България по-хубаво няма. Макар че съм била навън, работила съм, обаче по-хубаво от България няма. Но хората се принуждават, защото няма пари, няма работа. Това е цялата истина, хората затова бягат. За 400 лева или 500 лева как да се издържат? Не ми се е искало. Защо? Защото България ми харесва, хубава държава, но за в бъдеще мисля да излизам на някъде другите. Към друга държава, да работя нещо такова. Не. Защо да бягам от България? Не, за сега не. Аз съм на възраст, където няма смисъл. Тук ми е добре. Коя страна мислите, че биха ви приели най-добре? Аз имам 7 деца, никъде няма да му приемат. Така че не знам къде мога да му приемат с 7 деца. Германия. Германия мисля, че ще ме приемат за работа, такива работи. А имате ли близки, които са емигрирали в чужбина, които са избягали? Да, много. В Англия, Германия, Австрия. Да, например, съпругът ми в момента е навън. Не, нямам. Точно избягали не. Мога да кажа, че моето семейство като цяло така патриархално гледа на нещата. Тук сме и смятам да сме тук, защото за България трябва да се воюва, иначе няма смисъл да изоставя. Избягали не мога да кажа, но са извън България. В Италия. Вие бихте ли искали да избягате от България? Не бих искал да избягам от България. Дедите ми не са избягали от България, аз също няма да избягам от България. Хората, които оставят всички нас тук, не мога да ги нареча, че са национални предатели. Всеки търси спасението за семейството си, за себе си, развитие. Все пак границите са отворени. Дори погледнато в една историческа ретроспекция може да кажем, че българина по презумпция е човек, който много пътува. Българина от памти-века изхранва семейството си така, като ходи в чужбина. Нали? Това ни е в националния менталитет. Но това е изоставяне на родината, което сега се случва. Изоставяне на родината, късани всички родови връзки с родината, възпитаване на собствените си деца, които са от майка и от баща българи, като испанчета, португалчета, великобританчета или американчета, е нелепо.